утро в средата на седмицата, 2 август. Вие сте с утрешния блок на BTV. Аз съм Златимир Йочев. На днешния ден по стар стил отбелязваме Илин ден. Почит към свети пророк Илия с много важно място в Стария Завет. Поздрав и за именниците и едно напомнене според старите рибари на днешния ден. Идва с мъртвата хватка на морето, излизат есенните ветрове, а морето се обръща. Вчера имаше много обрати пък по казуса с нарязаното и обезобразено момиче в Стара Загора. Заместник окръжният прокурор на Стара Загора беше разжалван и понижен от главният прокурор Борислав Сарафов. Отделно от това временно е отстранен съдебният лекар, който пък каза, че всичко това е било лека телесна повреда. По казуса говорим днес в предаването и не само. С какви теми ще ви занимаваме до 9:30, какво подготвихме заедно с продуцента Васил Детелинов. Вижте сега. Първи оставки след зверското нападение над 18-годишното момиче от Стара Загора. Какво наказание може да получи нападателят? Наживо от Бургас, екипът от лекари спаси от детето, ударено от мълния. Скок на горивата с близо 10 стотинки за месец. Ще продължи ли поскъпването? Насилие над животно. Защо шофьор съзнателно прегази куче на пътя? Проверка на BTV. Какви са най-масовите нарушения на шофьорите по софийските улици? На Илин ден, какви опасности крие морето? Съветите на спасителите. Уроци по фехтовка с Йоана Илиева донесла първия медал за България след 36 години. Пулсът на деня, следим в новините. Първата емисия започва сега с Ивайло Везенков. Добро утро на 2 август. Започват първите новини за деня. Доживотна присъда без право на замяна за убийца на Димитър Малинов и помагачите му поискаха хората в Цалапица. Те излязоха на протест за трета поредна вечер. Роднините на убития Димитър не приемат обвинението на прокуратурата срещу 19-годишните близнаци, че само са укривали тялото на убития. На протеста с нощи, който премина с мирно шествие по централната улица, хората поискаха изселване на двете фамилии, на издирвания Рангел и на арестуваните близнаци. Протестиращите стигнаха до магистрала Тракия, където затвориха за кратко надлеза. Ако не са били съучастници, те са можели да кажат, примерно, ние, нали, бягаме от место престъплението, а те са помогнали. Един е карал колата, отишли са, помогнали са му, укрили са. Другия носил кирки, лопати. Не е нормално да вози труп в колата и да излезат и да кажат, той е укривател. Значи той труп, като е в колата и другия тича за кирки, за лопати и за мотики, как не са съучастници? Те са по-виновни от убиеца. Ще имат много престъпления. От разбиване на кафе машини, разбиване на магазини, разбиване на автомобили, разбиване на домове. Това малко хора ще го кажат. Аз съм баща на 21-годишен син. Изобщо не се страхувам от тях. Свакилно шествие в Благоевград беше отбелязана 120-та годишнина от Илинденско-Преображенското въстание. А заради честванията в София днес Националната служба за охрана въвежда мерки за сигурност. Церемонията е пред паметника на незнания войн с начало 21 часа. Ще има достъп от 2 пункта за проверка при улица Георги Сава Раковски и улица Оборище и при южния вход на храм паметника Александър Невски. За времето от 17:30 до 22 часа се въвежда забрана за използване на дронове в зоната за сигурност. Сега новините от света. Един човек загина, над 200 000 домакинства останаха без електричество след преминаването на тайфуна Канун в южната японска префектура Окинава. 5 души са били ранени, съобщи японската телевизия NHK. Нарушен е транспортният трафик, отменени са над 500 полета, ферипотите не се движат. Сега тайфунът се намира в района на главния остров Окинава и се придвижва към източно-китайско море. Скоростта на вятъра в центъра на бурята е 50 метра в секунда, спориви до 70 метра в секунда. Голям брой затворници в окупираната от руските сили Южна Украина са били измъчвани и са били жертва на сексуално насилие. Това обяви международен екип от експерти от Global Rights Compliance, цитирани от Reuters. Украинските власти са проучвали над 97 000 информации за военни престъпления и са повдигнали обвинения срещу 220 заподозрени в местни съдилища. В доклада на експертите, финансирани от Европейския съюз и от Съединените щати, са анализирани 320 случая и свидетелски разкази от 35 места в Херсонска област. В
43% от разказите на жертвите се споменават практики на мъчения в центровете за задържане, както и сексуално насилие. Това е честа практика, казват потърпевшите. Главоболие за ексцентричния иноватор Илон Мъск след решението му да смени името на логото на Twitter. Силно святкащият надпис X беше свален от централата на сградата му в Сан-Франциско, след като се оказа, че за него няма разрешително. Той беше поставен на покрива в петък и от тогава са били подадени 24 оплаквания. Мъск ще бъде глобен и ще трябва да покрие разходите за инспекцията и за премахването на логото. Иначе продължава дебатът дали изобщо е добра идея да се смени името на толкова известна социална мрежа. Завършваме сега с кадри от съседна Румъния и светът. И един съвет, не правете така. Двама пътници спират да снимат излязла от гората мечка и попадат в опасност. Животното се опитва да скочи върху колата, за щастие обаче стъклото е вдигнато, шофьорът бързо се прибира от прозорец и продължава пътя си. Местните отбелязват, че в централния район, близо до язовира Вадуаро, мечки често излизат на пътя в търсене на храна. Още новини очаквайте след час. Сега Боби Лазаров ще ни каже какво ще бъде времето. Здравейте! Днес времето ще е предимно слънчево и малко по-горещо от вчера. До края на седмицата няма изгледи за геомагнитни бури. След обед на планинските райони ще се развива купеста облачност. Вятърът в повечето области е слаб до умерен. Максималните температури в страната ще бъдат между 32 и 37 градуса. Столицата около 32-37 градуса в Пловдив и 29 максимална температура във Варна. Слънчев е 2 август и по нашето Черноморие. Там вятърът също е слаб до умерен. Максималните температури ще бъдат между 26 и 30 градуса. Морската вода е 20-25 градуса, а вълнението на морето около 1-2 бала. След обед облачността над планините още ще се увеличи. Очакваме на места да превали и прегърми. Вятърът в планините е слаб до умерен. Максималната температура на височина 1200 метра ще бъде около 25-26 градуса, а на 2000 метра около 18. До събота включително. Прогнозата е за предимно слънчево време. Утре очакваме жълт код за високи температури в по-голямата част от страната. Към петък стойностите ще наближат 40 градуса. Но в събота вечерта изгледи в страната да навлезе по-хладен атмосферен фронт. Първо над Западна България ще има краткотрайни валежи с грамотевици и усилване на вятъра. Рискът от градушки е висок. Температурите значително ще се понижат в неделя. Тогава на много места и в източните, и планинските райони очакваме интензивни валежи с грамотевици плюс опасност от градушки. А в началото на следващата седмица пак предимно слънчево време и утихване на вятъра. Пожелавам ви успешна сряда. С BTV! Малко след 7:10 сутрешния блок на BTV продължава в сряда, 2 август. Последните няколко дни показаха, че българското общество се пробуди и каза категоричното не на насилието под всяка една форма. Казвам това в широк контекст, защото, за съжаление, агресията се е пропила в различните слоеве на българското общество. Ето сега и още едно доказателство. Поредна жестокост, този път към животно. Шофьор нагло прегази и уби домашно куче. Ужасяващия случай е от Криводола. Записите от камерите на стопанина всъщност са единствената причина случая да стане известен. Маргарита Стефанова разговаря с него. Марги, здравей! Здравей! Ние се намираме ето на тази тиха уличка, която води към центъра в град Криводол, на която в събота сутринта е извършено, мога да кажа, престъплението. Ето тази камера заснема всъщност какво се е случило. Кученцето домашно, собственост на Цветан Цветков, наш колега, дългогодишен журналист. Едва ли сте си представили, че може да станете и герой на репортаж с такъв негативен оттенък, но колата е идвала от дъното, тя не е спряла. Вие как установихте, че кучето го няма? Обикновено казвате, той е на свобода, има си къщичка вътре в двора. Да, въпросът е, който вие визирате, събота 29 юли. Излязох към 9 да му нося храна, видях, че го няма в двора. И предположих, че на улицата то понякога излиза навън, въпреки оградата. И установих, че първото ми усещане беше, че е заспал. Беше си сложил главичката на бордюра. Обаче установих, че се е вдървило, казано грубо.
И веднага допуснах, че е блъснато. Просто това ми беше първата мисъл. Обадих се на сина ми, който има опцията да връща записите от камерата, тази регистрация. И просто цялата история ми се изясни просто. Видях записа, как идва колата поне от 200 метра някъде. Прав участък, той е в бяло краска кучето. Контрастира на асфалта, чисто нов е. Колата се движи по права линия, която беше на километър от бордюра. Жесток удар. Жесток удар. Първо дясно колело и задно дясно. Жестоко прегазване. Просто няма спор, че и няма съмнение, че целта е да бъде убито просто. Записа. Сив автомобил. Имате ли представа кой е извършителя? Полицията ще установи със сигурност, да. Защото и номера се вижда. На 100% ясен извършителя. И нека така му тежи на съвестта. Още повече, че аз имам наивитета да вярвам в Божието възмездие все пак. И си мисля, че нещо ще му се случи на това, че не му желая злото, разбира се, но това е ужасно, ужасно. Как си обяснявате? Той може да каже, че не е видял кучето, че се е разсеял? Значи, камерата показва, че поне от 200 метра се вижда как идва колата. Нито намалява, нито се отклонява. Върви по права линия и удря жестоко. Просто тенденциозно. Може ли дори да заобиколи, защото тук няма почти никакъв трафик? Да заобиколи, да спре, да намали, да свирне с клаксона. Просто ясната цел да бъде убито. По необясними и странни причини за мен. А от кога имате това куче? Ами от 8 години сестра ми го приоти, улично куче, с тотални грижи, кастрации, то е женско. С обезпаразитяване и така нататък. Много, много грижовно. Какво беше? Какво беше като характер, като нрав? Много, много сговорчиво бих казал. Безобидно. Няма никакъв случай да охапало някой да... Абсолютно. А как се оказва на улицата? Вие имате така много стабилни, масивни огради. Защото едната част от двора не е заградена все още. Тя е с временна ограда мрежа. И оттам се е промушило и минало през съседите и излязло просто. Това е фатален ден. Вие сте уведомили всякакви органи, които е възможно? Районна прокуратура, полицейски участък Криводол и се надявам просто да си свършат качествено работата. А как се обяснявате, че така ваши съседи минаха от тук? Помолихме ги да останат, да коментират този казус. Има някакъв такъв емоционален похлупак, дълбоко провинциален, хората се страхуват от всякакви такива... Страхуват се, може би, от ексцеси, от някакви такива негативни прояви. Вашите надежди са този човек какво да получи? Аз се надявам просто всички неща, които са предвидени в наказателния кодекс, да бъдат в случая много правилно приложени. Още повече, че както знаем, през февруари имаше промени в наказателния кодекс, които, така, ако не се лъжа... Предвижда се дори ефективно наказание. Ефективно до 3 години, глоба там доколко, между 3 и 5 хиляди лева, струва ми се. Така че се надявам на този социален фонд вече, който... Тези хора, убийци и шофьорите, те са, имат в кавички духовно и кръвно родство с, примерно, тренажора от Стара Загора и други такива ходещи арт-инсталации. Ако мисля, че ме разбирате, какво искам да кажа. Благодаря ви. Да. Дано наистина този човек, който е извършил така, това престъпление, наистина да си получи заслуженото. И напоследък и във Врачанско, за съжаление, се случват все по-често такива неща и такова отношение към животните наистина е недопустимо. Така че ние продължаваме да следим този казус. Марги, благодаря ти. Тъжно поради няколко причини. Първо, че има въобще такива индивиди, които са склонни да посегнат на живота на едно беззащитно животно. От друга страна и че има хора, които се страхуват да говорят за това. Очевидно, това е проблем за цялото ни общество и той засегна наказателния кодекс и законодателните промени. Такива, между другото, се очаква да има и тази седмица с извънредно заседание на депутатите. Те обаче са свързани с казуса с обезобразеното момиче в Стара Загора. Следим и този случай по-късно в нашето предаване. Друг проблем пък за хора, живеещи в малко населено място, в най-горещите дни жителите на родопското село Малка Арда останаха без вода. Защо при положение, че водоемът, от който черпят водата, е пълен, че чешмите им остават сухи, разказва Елена Павлова. Да, газим жадни хора.
Хората в това малко родопско село се шегуват, че както при политиците, така и в Малка Арда е въведен ротационния принцип. Тук един ден водата се пуска в едната махала, а на следващия в другата. И така вече почти месец. За да се справят с безводието, семейство Блатеви са инсталирали цистерна в двора си, купили са и хидрофорна помпа. Децата ще дойдат утре малки на гости, дъщеря ми са тук от чужбина и няма как да дойдат тук да живеят, защото нямаме вода. Ето го и хидрофората, го сега го вързах. Жителите се чудят как ще живеят с това безводие, защото през лятото селото е пълно с гости и туристи. От София идва. Човека идва от ямо със семейство. Имаме хора от Германия. Други дойдоха и си заминаха. От трети, някой горната махала от 30 минали месец, няма вода. На режим. Нещо ужасно. Има вода, но не стига до тук. Що? Защото няма ВИК. ВИК го има на хартия. Всичко е оставено на съдбата. Проблема е в стария етернито водопровод, който не е поддържан 40 години. Кметският наместник Митко Шехов е поел ролята и на служител на ВИК. Всеки ден пуска, спира и пренасочва водата към махалите. В горния край на селото питейна вода има докарана водоноска за ползване на лични нужди, но хората трябва да се изперат, да минат през банята. Това е малко трудно. След намесата на община баните проблемът е открит. Корени на дърво са разбили една от етернитовите тръби. Беше открита една много сериозна авария по трасето на довеждащия водопровод към населеното място. И се надяваме в рамките на 24 часа да се акумулира достатъчно вода във водоема, за да може да се възстанови нормалното водоподаване към населеното място. Хората в Малка Арда обаче се притесняват, че водата отново няма да стигне до всички махали. За тази сутрин Елена Павлова. Искрено се надяваме проблемът на хората бързо да бъде отстранен, защото пак предстоят дни с температури над 30 градуса. А сега пък идва времето за вашите сигнали в рубриката Аз репортера. Бъдете нашите очи и уши. Използвайте приложението и ни изпращайте там видеосъдържание и снимки с конкретно описание. Оставяйте и ваши телефони, за да могат нашите репортери да се свързат с вас. Започваме с сигнал от Петия Апостолида от Пловдив. Тя ни изпраща следния сигнал. Много кофи за буклук. Всъщност много буклук и малко кофи. Действието се развива в квартал Остромила в Пловдив. Затова ни пише Петя и ни разказва, че тези кофи, които се намират на тротуара, обслужват поне три комплекса от по три сгради в квартал. Може да си представите колко много хора живеят там. Въпреки многобройните сигнали и кореспонденцията с общината, контейнерите си стоят тук, временно биват преместени, но след това отново заемат това прекрасно в кавички място. Строи се, но не се осигуряват кофи за смет за многобройните домакинства. Голям проблем, свързан с хигиената, с сметопочистването, сметоизвозването и въобще по-скоро планирането на това колко кофи за смет трябва да има в едно населено място, което очевидно се урбанизира и разраства. Отделен е въпросът, че България трябва да предприеме и чисто законодателни промени, защото се оказва май единствената държава в Европейския съюз, където се плаща данък смет на базата на квадратурата на апартамента, а не на база на това колко души живеят в даденото домакинство, което също е проблем, защото пак говори за неточност и непрецизност при събирането на буклука и въобще планирането в тази дейност. Още един сигнал, който е свързан с работа по никое време. Двама работници дойдоха в 1 часа и 45 минути след полунощ и запалиха шумната машина. Не ги знам точно какво правиха по това време през нощта, но звукът наподобяваше трамбоване. За това ни сигнализира пък Юрий Димов от Стара Загора. Моторът на машината се чуваше като моторна резачка за дърва. Кой им дава правото да вдигат такава врява точно под терасата ми и то в този час? Това се случва в Стара Загора, точно пред районно полицейско управление. Това ни пише нашият зрител. Той пояснява, че е подал вече сигнал. Но въпреки това шумът е продължил. Не знаем сега на вниманието на инспекцията по труда има ли някакво обяснение за работата, която се извършва в тази част на денонощието. Изключително странно е в България. Рядко се предприемат подобни действия. Иначе сме виждали, например, в Китай, как през нощта строят магистрали. Само че това, предполагам, не тормози съня и здравето на хората. Сигнал за изсичане на 69 дървета в Велинград. Той идва до нас от Тодор Китов. Според нашия зрител, отсечените борове са на 80 години.
А причината за премахването им е изграждането на бетонна площадка в двора на детската градина в Велинград. Тодор Китов ни пише още, детската градина е паметник на културата. 80 годишни борове срещу бетон. Ето това е ситуацията в Велинград. Още сигнали. Илко Десподов ни изпраща видео от столичния квартал Лозенец. Той ни пише, това е популация на плъхове в изоставени контейнери на кръстовището на булевард Джеймс Балчер и улица Кора Планина. Освен, че е мръсно, мястото е запуснато и опасно. Гледката хич не е приятна, виждате в момента видеокадрите, но пък няма как по друг начин нашия зрител да ни покаже в каква обстановка се налага да живеем, а цялото това място е на 5 минути пеша от централната градска част, да кажем в един от престижните луксозни столични квартали. Любослав Пашев ни пише за сметище от Стара Загора. Виждате колко много сигнали и проблеми с боклуците в България. Видеото от квартал Самара 1. Той пише от доста време. Пред тази строяща се сграда се заформя сметище, като редовно идват бусове с строителни отпадъци. При всеки по-силен вятър, това нерегламентирано сметище донася отпадъци и прах към нашите кооперации и тераси. И всичко това прави живота им доста сложен и неприятен. Надяваме се на всеки един сигнал да има реакция. Вие просто бъдете активни и ни изпращайте сигналите, а ние ще си свършим работата, ще ги покажем и ще насочим вниманието на институциите към важните проблеми. Част от важните теми засягаме и в нашето предаване до 9:30. Вижте как продължаваме. Първи оставки след зверското нападение над 18-годишното момиче от Стара Загора. Какво наказание може да получи нападателят? Наживо от Бургас, екипът от лекари спаси от детето, ударено от мълния. Скок на горивата с близо 10 стотинки за месец. Ще продължи ли поскъпването? Насилие над животно. Защо шофьор съзнателно прегази куче на пътя? Проверка на BTV. Какви са най-масовите нарушения на шофьорите по софийските улици? На Илин ден, какви опасности крие морето? Съветите на спасителите. Уроци по фехтовка с Йоана Илиева донесла първия медал за България след 36 години. Минахме 7:30 на 2 август. Утрешния блок на BTV продължава. Можете да ни гледате както в телевизионния ефир, така и да ни слушате в радиоефира. Сега към неволите на част от столичани, причинени от ремонти. Живеещите в столичния квартал Овчо Купел излизат на протест, за да запазят пешеходен мост. По план той трябва да бъде премахнат, докато тече разширяването на улицата. По думите на хората обаче, обход няма. Емил Митев работи по темата. Емо, здравей! Здравей, Злати. Въпросният мост все още не е премахнат, както виждаш. Аз се намирам на него. Всъщност тук се извършва реконструкция на самата улица. От тук трябва да мине автомобилно движение през Владайска река. Това е улица Народен герой, само че от другата страна на реката. Хората казват, че този мост се използва, за да могат да преминат от другата страна, където се намират абсолютно всички детски градини, училища на децата, но обход няма. Те се чудят също и защо този мост не може да бъде запазен, защото автомобилният, който трябва да премине, ще бъде само на метри от това място и се чудят защо пък в крайна сметка не могат да се задържат и двата моста, пък този да си остане докато тече самия ремонт. Били са изключително също изненадани, защото буквално преди ден някъде са получили ето тази, те твърдят, анонимна бележка, защото на нея не пише абсолютно нищо свързано с ремонта, нито информация, нито кой е сложил. И са били малко изненадани от това, че няма да имат връзка. Виждате и колко много са се събрали. Тук са сложили обявление за днешния си протест. Определят въпросния мост като ключова връзка за квартала. Здравейте и добро утро. Го определят като ключова връзка, от тук ли минава целият квартал? Да. Точно така. Точно така, да. Сигурно хиляди души минават на ден. Тук това е връзката. Майки с деца, възрастни хора с колички. Имаме директно връзка с цар Борис III. По този начин ще ни ограничат и обходите биха ни отнели връзката около 20 минути и повече. Това ще я да питам. Колко време ще се удължи пътя? Градини, училища. Откъде ще минават? Трябва да обикаляме целия Бъкстон или Никола Петков, за да дойдем. Като цяло целият проект не среща одобрението на хората, които живеят тук, защото трафика ще бъде много голям. Това е спокойна улица, спокоен квартал, деца излизат и играят по улиците. В момента е изключително голямо запрашаване, ще има по този начин. Растителността беше изрязана, има технологии, които позволяват дърветата да бъдат
извадени от корен, впоследствие да бъдат заседени отново. Докато тук по цялата улица имаше стари дървета, липи, бяха отрязани. Череши, да. Ябълки. Имайки предвид старата овча купел, колко транспорт има, че има един 107, където минава на високосна година и това като го отрежат, значи по-добре да спрат и 107, да се знае, че ще ходим пеша. В крайна сметка просто искате да се запази мостчето, докато тече ремонта, така ли може да го кажем? Да се запази моста или да се изгради някакъв временен мост, просто нямаме възможност откъде другаде да минаваме. Там са детски кухни, детски градини, училища, градски транспорт, хората минават всеки ден на работа. Нямаме друга алтернатива просто. Колко ще спести? Ние си говорихме преди малко, 20 минути някъде е пътя. Добро утро. Да, моста спестява около 20 минути, тъй като намеренията на администрация Овча купел е да пуснат електробуси от тук, които да извозват хората до спирката на петицата, което е абсурдно. Ние искаме да се запази моста и да се спре проекта за улица Народен герой. Подали сме множество жалби до госпожа Фандъкова, до господин Здравков. Всички институции са слепи за нас. Следващата мярка е блокиране на цар Борис III и искаме наистина да ни чуят и да дойдат и да видят проблемите на квартала. Защото в момента няма отговор от нито една институция. Вие казахте, че тук по време на ремонт също и доста голяма запрашеност има. Да, точно така. В 7:19 вие видяхте, че мина първия камион. Независимо, че още преди един месец е издадено предписание от столичната община за обливане на пътя с водоноска, това и днес не се е случило. Случва се едва след подаден сигнал към столичния инспекторат. Служителите идват към 10-11 часа и обливането започва в 12 часа. Аз не мога да разбера как нито една институция не може да се справи с фирмата и да реши този проблем. Облива се само този малък участък, но не и Народен герой до Любляна потърпевши са всички жилищни сгради по този път. Ние също потърсихме голяма столична община, както и квартал Овча купел. Оттам ни обясниха, че ще пуснат, има в момента автобусна линия, която прави връзка между улица Любляна и цар Борис. Просто ще направят още по-чести автобусите, електрически автобуси също ще пуснат оттам. Това оправя ли проблема с това мостче? Не, защото са закупени 6 броя електрически автобуси, по думите на господин Георгиев, с цел да се стимулират гражданите да използват градския транспорт. Как виждате тези 6 автобуса, микробуса, които се използват за 3 квартала, да обслужват още един четвърти квартал. В същото време те не се движат събота и неделя. Значи това отново не е решение на нашия проблем. Те също трябва да се плащат, май. Да, те трябва и да се плащат. Без билече не става. Не става, да. Така че с премахването на този пешеходен мост се постига точно обратния ефект. Принуждават се хората да използват личните си автомобили, а не да се стимулира използването на градския транспорт и да се прекрати замърсяването на градската среда. Добре. От общината не пожелаха да дойдат, но пък пратиха позицията. Нещо да им кажем сега. Какво всъщност искате? Да остане моста, така ли? Ами ние искаме моста да се запази, тъй като те казват, че мостът е компрометиран. Както виждате, този мост може да издържи 100 години. И то е основна връзка за квартал. И ние без този мост няма никаква свързаност с трамвай 5. Тук има деца, майки, които ползват детска кухня. Има училище, има детска градина по-нагоре. Няма как да се минава. Освен да оставят мощ, да докарат и повече водоноски да обливат, защото виждаме какъв въздух. Задължително има. Да. Още повече в съвременното строителство една от позициите на господин Стефанов, кмет на община Овча купел, в късния си пост в Фейсбук, казва, че възможностите са ограничени заради голямата ширина на вече изградената бетонна стена на реката. Бих му обърнала внимание, че има много съвременни, подвижни, сглобяеми мостови съоръжения да потърсят съответните специалисти за това нещо. И би трябвало дори до сега да го направят. Този проблем съществувал е още в момента на проектирането на новия мост. Добре, благодаря много за това мнение на всички. Да се надяваме, че са ни гледали от общината и може би пък ще измислите някакъв друг вариант. Въпросните автобусчета, както разбрахте, не са оптималният вариант за хората, защото все пак те трябва да се плащат, а пък по този мост са минавали абсолютно безплатно. Така че да се надяваме, че някакво друго решение ще бъде взето, защото хората се заканиха, че ще блокира дори и цар Борис, ако не бъдат чути и този мост и това пешеходно преминаване не бъде оставено. Ема, благодарим ти. Ще видим дали ще се стигне до там, до още по-твърди действия от страна на живеещите в Овча купел или ответната реакция действително ще бъде по-сериозна, а не само да се изразява в една изпратена писмена позиция. Следим този казус. Поглед сега и към нарушенията на пътя. Дребните нарушения несъмнено могат да доведат до инциденти. По мнението на експерти, често шофьорите си позволяват да нарушават дори елементарни правила, когато карат в града. Наш екип провери
колко нарушения могат да бъдат засечени само за едно кратко шофиране из столицата. Вижте в репортажа на Диана Теодосиева. Какво направи това, бе? Пусна мигач и зали. Еба, той ми беше тук, като си пусна мигач, аз как да го видя? Не бе, такива са си, щом си е пуснал светления път, е показател, той е цар и господар. Трябва да го пуснеш. Само че в случая той навлиза в моята лента. Пътният експерт Диана Русинова и автомобилният състезател Иван Влъчков шофираме по столичните улици. Само за по-малко час установяваме редица нарушители. Ето, говорим си по телефона. Ето, оглеждаме си, говорим си по телефона. И що да не засечем хората? Масово карат с телефона, говорят си. Ей, хората нямат навика да следят пътя. Те си карат на инстинкт и до там. А повечето млади шофьори умират да го правят. Едно някаква гордост да караш и да си пишеш и да си говориш по телефона. В градска среда факторите, които могат да разсеят шофьора, са десетки. Превишената скорост, несъобразяването на обстановката, засичането при престояване от лента в лента. Общо взето в населено място се допускат изключително много грешки и поради тази причина ние сме свидетели на така нарастващ брой верижни катастрофи в градовете, множество леки пътно-транспортни произшествия със щети и, разбира се, несъобразяването на обстановката води до много тежки инциденти, включително и с смъртни случаи и с пешеходци. Продължавайки по маршрута си, виждаме, че шофьорите не се съобразяват и с сигнала на светофара. Сега виж как ще мина на червено. Хоп, видя ли? Два автомобила минаха на червено. И то на червено, от всякъде на червено, защото предните им гуми бяха преди стоп линията, която вече светеше жълто. Съответно, те си минаха на чисто червено, от което един от много дипломатически автомобил. И правилата за тях не важат. Закона казва ясно, че на жълто се навлиза само ако не можеш да спреш в рамките на кръстовището, т.е. ако си с такава скорост, но все пак в населено място не би трябвало да е така. И втората причина, поради която можеш да навлезеш, ако създаваш някаква пряка опасност за движението за околните около теб. Друга честа гледка е паркирането на нерегламентирани за това места. Ето го и този. Пуснал си тук човека аварийните, в кръстовището няма проблем. Даже го е спрял на бордюра. А ако изкочи един пешеход, с който правиш десен завой, спират наистина на места, на които създават предпоставки за настъпване на произшествия, за да запушват трафика. От друга страна, масово не се спазват ленти, завива се буквално на което откъдето му, просто хрумво му, че трябва да завие и изобщо не се съобразява къде се намира върху пътното за движение. Светлинен път е показател и ляво-дясно и на където си избрал, на където си решил. Обаче този отзад, нали, все пак няма кристална топка, за да прецените какво точно си решил в този момент. Решаваме да минем по булевард Сливница, където ограничението на скоростта е 50 км в час. Почти всички автомобили ни задминават. Продължаваме почти до изхода на София. Не, че като караха бързо, минаха много преди нас. Все с нас си върват. Не само нашите водачи, тъй наречените гастарбайтери също не считат, че правилата в България трябва да бъдат спазвани. Ето следващия. От града общо взето е безсмислено да караш бързо. Просто защото с този трафик, особено градове като София, Пловдив, Стара Загора, Бургас, просто минаваш един светофар по-напред. Това е. Новите шофьори, защото имат ужасно много адреналин в себе си, искат да карат с висока скорост и си мислят, че от светофар до светофар могат да си правят състезания. Това е ужасно неправилно. Затова има писти, на които могат да отидат да изразходят адреналина. И излизаме на Софийски околовръстен път. Западна дъга, посока северна скорост на тангента. Движим се максимално в дясно, спазвайки ограничението от 80 км на час. Ето. 2, 3, 4, 5. И абсолютно всички в сега ще започнат да ни изпреварват. Не мога да догоня камиона пред нас. Макар на пръв поглед дребни нарушения, според експерти, именно те могат да предизвикат сериозни инциденти. За тази сутрин Диана Теодосиева. Простичкият извод – спазвайте правилата.
Общественото недоволство, предизвикано от обезобразяването на 18-годишното момиче в Стара Загора, доведе вече до рокади и до оставки. Временно отстраняват от длъжност съдебния лекар от окръжната болница в Стара Загора, квалифицирал телесната повреда на 18-годишното момиче с 400 шева като лек. Отделно от това беше разжалван и заместник окръжния прокурор на Стара Загора след решение на Борислав Сарафов. С още подробности по темата включваме репортера ни Владислава Тричкова. Влади, здравей! Здравейте, да, точно така. Първи рокади. Първо да поговорим за обвинителя в оставка. Става дума за заместник административния ръководител на окръжната прокуратура тук в Стара Загора. Неговата оставка поиска и получи изпълняващия длъжността главен прокурор Борислав Сарафов, като основните причини за това са, цитирам, сериозни пропуски, допуснати от обвинителя в процеса срещу обвиняемият 26-годишен Георги Николаев. Всъщност в съобщението, което получихме вчера от прокуратурата, пише и, че работата на двамата прокурори, както този от окръжната, така и този от районната прокуратура тук в Стара Загора, които са работили до сега по случая, ще бъде проверена, като проверката ще обхваща периода от последните 2 години. Освен това, с поста си, но за сега временно, от вчера не го заема и съдебният лекар, който определя нараняванията на 18-годишната Дебора като лека телесна повреда. Този съдебен лекар работи тук в окръжна болница. Знаем, че вчера е била подписана и сутринта е връчена заповедта му. За сега е временно отстранен, поне докато продължи разследването. Вчера ние опитахме да се свържем както с прокурора подал оставка, така и с съдебният лекар. С обвинителя не успяхме да се свържем по телефона. Съдебният лекар не беше открит както на единият от адресите му, така и на телефонният му номер. Там ни вдигна жена, която каза, че имаме грешка. Тук отварям една скоба, за да ви кажа, че именно на този номер преди няколко дни наш екип успя да разговаря с него. А вчера още сутринта, първо пред BTV, говори доктор Петров. Това е лекарят, който е бил на смяна в спешното отделение в окръжната болница в града в злополучната вечер, когато 18-годишната Дебора е нападната. Той е този, който я приема. Той е един от първите хора, с които тя разговаря. Той разказва и повече за състоянието ѝ. Но какво успяхме да си кажем с него, вижте сега. Дойде с линейка към 11 часа вечерта в спешно приемно отделение докараха. И като развързахме раните, видяхме десетки рани в областта на лявата ръка, левия крак, 2 напречни рани по 2 гърди, носът беше кървав, вероятно беше счупен. Насиняване на едното око, неврохирурга, който също е пригледа, се произнесе, че най-вероятно има комочево. Не съм ги бърва раните. Ших 3 часа. С по 10 минути почивка. Тя беше дезориентирана, в шок. Вероятно и за това нямаше и някакво обилно кървение, нали? Предполага се, че като има толкова много рани, трябва да тече много кръв. Нямаше при нея. Не можеше да обясни дали е познала човека или са били няколко, това нещо не си го спомнеше. Само си спомнеше, че си взела и косичката, беше и половината и глава, избърсната косата. И отшла у съседката. Жестока такава картина беше. Жестока. Не искам даже да спомня как изглеждаше. Можехте ли още тогава да предположите от какво са раните, че са с някакъв вид нож? Много остър реж предмет е било. Остър, като скалпел. И с еднаква дълбочина. Нямаше засегнати жизнено важни органи. Нямаше. Отстрани бяха раните. Извършителя най-вероятно се е подготвил. Прави успоредни шевове. Рязал е пресметливо. Може би сега едната от защитните версии ще бъде, че тя се е самонаранила. Хипотетично, възможно ли? Не, в никакъв случай. Виждал съм много такива, които се опитват да самонаранят. Те по съвсем друг начин действат. Не. Тя нещо говореше ли през това време? Тя през цялото време говореше, докторе, нали няма да умра. Това беше. The
И сега какво следва от тук нататък? Депутатите прекъсват своята ваканция. Утре се очаква правната комисия да заседава извънредно в парламента за наказателния кодекс. Очаква се и извънредно заседание на Народното събрание в понеделник, 7 август. Припомням, че на протеста в понеделник тук в Стара Загора дадоха на институциите една седмица, за да бъдат взети мерки. Според това, дали ще бъде направено това, ще се разбере и дали ще има нов протест тук в града. Ако има такъв, той най-вероятно ще е в понеделник. А следващия понеделник, а този понеделник, съдът районният остави в ареста Георги и по обвинението му за заплаха за убийство. Неговият адвокат каза, че ще обжалват. Очакваме да видим и какво ще е решението на съда, като това най-вероятно ще се случи следващата седмица. Влади, благодаря ти. Темата остава чувствителна за цялото ни общество и няма как да бъде друго яче. Ще повлияят ли подготвените промени, извънредното заседание на депутатите, промените, които те предвиждат в наказателния кодекс, но и в закона за защита от домашното насилие, конкретно на този случай, ще влязат ли с задна дата? И въобще как всички тези рокади, за които говорихме, ще се отразят на второто досъдебно производство? Правим разговор сега с адвокат Людмил Рангелов. Добро утро. Добро утро. Това, че съдебният медик, който извършва първата квалификация като лека телесна повреда, е отстранен временно, ще повлия ли по някакъв начин? Неговите решения, които е взел, ще бъдат ли игнорирани сега при втори опит той да получи присъда? Възможно е. Възможно е. Разширената съдебно-медицинска експертиза да стигне до други изводи. В край на краища всеки експерт дава своето заключение според знанията и възможностите си, и представите си. Но аз вече чух поне двама специалисти съдебни лекари да си изказват в смисъл, че този техен колега правилно е заключил, че става дума за разстройство на здравето, не опасно за живота. Къде идва обаче тогава проблема? Има ли някъде подценяване на сложността и степента на нараняванията въобще и на това, което ще доведе и ще промени живота на едно 18-годишно момиче? Има и аз виждам това подценяване в възможността и първоинстанционния и второинстанционния съд да разсъждават върху обезобразяването, което нараняванията са причинили. Защото определено такова обезобразяване има и това личи не само от вече информацията, която имаме за многобройните наранявани и за многобройните шелове, но и това, което съобщи тази сутрин във вашата телевизия лекаря, който е приел момичето непосредствено след инцидента. Така че има, да. Този съдебен лекар най-вероятно няма такава компетентност, а и не е необходимо да има, когато му е поставена задача да изследва на общ принцип, да изследва медико-биологичните характеристики на нараняването. И той е стигнал до извод, че нараняванията по същество са причинили временно разстройство на здравето, не опасно за живота. Кажете ни сега, предвиждат депутатите да правят сериозни промени в наказателния кодекс. На всичкото отгоре в мотивите ме е записано, че това е стъпка просто към тотална промяна на наказателния ни кодекс. Но какви проблеми, например, ще реши предложеното увеличение на наказанието за средна и лека телесна повреда, което планират? Цялото това предложение е направено прекалено прибързано. Няма никакъв анализ на случаите, да речеме, на присъди за средна телесна повреда до този момент, където максималното наказание е 6 години. Сега те предлагат да стане 8. Ако да речеме миналата година, в страната има 100 влезли в сила присъди за причинена средна телесна повреда, 98 или 99 от тях са под 6 години. Това означава, че лимита от 6 години е напълно достатъчен, щом съда преценява справедливо, че е справедливо да бъдат наложени по-малки наказания. И ако средата преди на наказанието е, понеже до 6 години, и ако средата е 3 години, и при баланс на смекчаващи и отекчаващи вината обстоятелства лицето може да получи условна присъда, сега средата на наказанието е 4 години, и вече при баланс на тези доказателства и обстоятелства ще трябва да бъде въдворено в местата за лишаване от свобода. Друга
една възможност, която се предвижда сега с предложените промени, да отпадне възможността за пробация или глоба при лека телесна повреда. Случаят е точно такъв, защото въпросният човек има криминално минало и е бил в пробация, която изтича през месец юни. Сега, пробацията изрично, тя може да не е предвидена в текста, но в общата част на от общата част на наказателния кодекс може да се прави извод, че в случаите, когато няма долна граница на наказанието, съда пак може да налага пробация. Предложенията не включват промени в общата част на наказателния кодекс и слава Богу. Значи, ако целта на властите е всеки български гражданин да види какво представляват местата за лишаване от свобода, това решение води в такава посока. Особено по отношение на леката телесна повреда. Адвокат Рангелов, обяснете ми, чисто човешки, как е възможно в българското законодателство да има наказание по наказателен кодекс за клевета и обида, а да няма за изтезание и унижение? Те до момента не са инкриминирани. Това говорихме вчера на дълго и на широко и с омбудсмана Диана Ковачева, която иска промени в наказателния кодекс. Значи, не може да се каже, че не са инкриминирани. Там има текстове за злепоставяне, текстове за принуда, но за изтезание всяко изтезание причинява някакви увреждания. Ако е физическо изтезание, най-малко има леки телесни повреди. Въпросът е дали закона по някакъв начин се занимава с онази област за това, че това момиче ще бъде с трайни белези през живота и това ще промени живота и тя няма да може спокойно да отиде на плаж. Говорим за психически, странни психически увреждания. Не, конкретно в наказателния кодекс за тези психически последици, които пострадалата ще търпи в бъдеще, с голяма степен на вероятност или със сигурност, не са предвидени някакви санкции. Там единственото възможно нейно удовлетворяване е чрез имуществени парични обезщетения. Друга една промяна, тя обаче не е в наказателния кодекс, е свързана с това, че вече и живеещите в интимна връзка също ще бъдат третирани по закона за защита от домашното насилие. Това според вас справедлива, правилна промяна ли? Да, това трябва да бъде включено към домашното насилие като възможност да бъде санкционирано лицето. Макар че така се усмихвам заради определението на интимна връзка, това е изключително сложно да бъде включено като понятие в закона, начина по който е описана. Значи, всеки съд има достатъчно знание, достатъчно опит, за да може тези случаи да ги преценява дали са интимна връзка. Просто трябваше малко по-стегнато определение да бъде дадено. Отвъд емоциите, всички тези промени, които сега ще направим, ще направят ли така, че законите ни да имат и ролята на превенция? Един закон не трябва да се отнася само и конкретно към случаите, за които говорим, но той трябва да има и ролята на превенция, да възпира хората от извършването на подобни престъпления, защото те знаят каква тежест биха имали наказанията. Сега, това са специфични насилнически престъпления. Те са резултат винаги на емоция. Рядко са на хладна пресметливост. И когато са винаги на емоция, и когато възпитанието, стандартите, морала в обществото са много ниски, аз не смятам, че това по някакъв начин ще повлияе. Ще ограничи проявата, такава брутална проява на емоции, ще доведе до някакъв резултат. Те не са уния премислени престъпления, каквито са, да речеме, присвоявания, отвличания, данъчни престъпления и други. Те са различни. Трябва да се оценява характеристиката на извършителя. Те са ситуационни. Заговориха много експерти за това, че трябва да има оценка на риска, да се види точно това криминално минало, което уж е било взето под внимание. Искам да насоча вниманието и към друг един казус, с когото вие сте свързани, тъй като сте адвокат на обвинен в искане на подкуп, апелативен прокурор от Варна. Обяснете ни как един казус, който започна с внесен сигнал в Комисията за противодействие на корупцията, за поискан подкуп, се превърна в обвинение за незаконно притежание на боеприпаси? Ами, сега, очевидно този човек
е неподходящ за новата власт в прокуратурата, а може би и за някои хора извън нея. Предстои втори мандат от 15 август. Трябва да започне нов мандат на апелативния прокурор. Пуска се един сигнал за поискан и даден подкуп миналата година, преди повече от половин година. Само че при обиските са открити боеприпаси, патрони за Калашников. Да. Какво са правили в дома на апелативния прокурор? Сега, да ви кажа. Значи, патроните за Калашников, има само един патрон за Калашников, за автомат Калашников, само един. И той самия, мой клиент, се очудва как е попаднал при него. Този човек има 10 различни оръжия, всички с разрешително. Два наградни пистолета, 4 други пистолета, ловни пушки и така нататък. И за всяко от тези оръжия има малко над законно допустимите боеприпаси. Така се е стигнало до тази голяма... 321 патрона без разрешение. Това знаем ние като информация. Така се е стигнало до тази... Не са ли прекалено много тия боеприпаси за лов ли, за какво са му трябвали? Ами те са, да, те са преди всичко ловни боеприпаси. Боеприпаси за револвер, за няколко пистолета. Да, така какво е обяснението пък за големите суми пари, които са открити? 49 000 евро и 20 000 лева в служебната каса. Значи този човек има достатъчно доходи от заплата. Това не са пари, които ги е събрал тук за тези няколко месеца. Просто там държи пари, които е спестил от заплати няколко години назад. Няма нищо общо с това, което се тиражира в публичното пространство, че това са пари от някакъв подкуп. Защото разследващите са търсили банкноти от по 500 евро. Така се очаквало такава информация. Но в съвремето, където всичко една банкнота... е на карти, чипове и часовници, защо му е трябвало да държи тези пари? Нито една банкнота от 500 евро. Ами, стил на начин на съхранение. Това не е нещо необичайно. Продължава ли разследването? Събират ли се още доказателства? Да, продължава. Продължава. За сега имаме само това обвинение за незаконно притежание на боеприпаси. А докато тече разследването и изясняването на случая, отстранен ли от длъжност той като апелативен прокурор? Ами има такова искане. Има такова искане към Висшия съдебен съвет, което ще бъде разгледано на 15 август. Следим и този случай. Благодаря ви много, адвокат Людмил Рангелов, по важни казуси, които обществото и медиите се занимават през последните няколко дни. Сега е време за новините, Ивайло Везенков. Здравейте, започват новините в 8. Министерският съвет ще обсъди още назначения на областни управители. Това е първата точка в дневния ред на редовното заседание на кабинета. От встъпването си в длъжност той е сменил 25 областни управители. Предвижда се Министерският съвет да предостави имот за изграждане на една от оперативните бази на системата за хеликоптерна помощ. Жители на столичния квартал Овча купел излизат на протест, за да запазят пешеходен мост. По план той трябва да бъде премахнат, докато тече разширяването на улица. По думите на хората обаче обход няма. От общината отговориха, че ще осигурят градски транспорт, но жителите на квартала не одобряват това решение. Хората са готови да затворят ключовия булевард Цар Борис III, ако исканията им не бъдат чути. Майки с деца, възрастни хора с колички, имаме директно връзка с Цар Борис III. Този начин ще ни ограничат и обходите биха ни отнели връзката около 20 минути и повече. С премахването на този пешеходен мост се постига точно обратния ефект. Принуждават се хората да използват личните си автомобили, а не да се стимулира използването на градския транспорт и да се прекрати замърсяването на градската среда. С факелно шествие в Благоевград беше отбелязана 120-та годишнина от Илинденско-Преображенското въстание. А заради честванията в София днес Националната служба за охрана въвежда допълнителни мерки за сигурност. Церемонията е пред паметника на Незнайния войн от 21 часа. Ще има достъп от два пункта за проверка при улица Георги Сава Раковски, улица Оборище и при южния вход на храм паметника Свети Александър Невски. За времето от 17.30 до 22 часа се въвежда забрана за използване на безпилотни дронове в зоната за сигурност.
Атака на дронове с експлозиви е повредила пристанищната инфраструктура в Одеса. Това съобщи областният управител, цитиран от Франс Прес. За сега не се съобщава за пострадали от атаката. В резултат на нападението са избухнали пожари в пристанищните съоръжения и промишлената инфраструктура в региона. За атаки с дронове беше съобщено и в Киев и околностите. Един човек загина, над 200 000 домакинства останаха без електричество след преминаването на тайфуна Канун в южната японска префектура Окинава. Петима души са били ранени, съобщи японската телевизия NHK. Нарушен е транспортният трафик, отменени са над 500 полета, а фериботите не се движат. Сега тайфунът се намира в района на главния остров Окинава и се придвижва към източно-китайско море. Скоростта на вятъра в центъра на бурята е 50 метра в секунда, с пориви до 70 метра в секунда. Още новини очаквайте след час, сега е ред на прогнозата за времето. Останете с тази сутрин. Здравейте! Започва още един горещ летен ден. Температурите ще са малко по-високи от вчера. Максималните в страната очакваме да са между 32 и 37 градуса. В София около 32, 37 градуса в Пловдив и 29 във Варна. По нашето Черноморие е слънчево и горещо. След обед на места в планините ще превали и прегърми. Предимно слънчево и горещо ще се задържи времето до събота. Тогава вечерта се задава по-хладен атмосферен фронт. Над Западна България ще превали краткотраен дъжд с грамотевици и усилвания на вятъра. Възможни са тогава и градушки. А в неделя осезаемо понижение на температурите плюс валежи с грамотевици вече и над Източна България, и над планинските райони. Тогава също опасността от градушки ще е висока. А в началото на следващата седмица утихване на вятъра и повече слънчеви часове. Още интересни теми ви очакват в тази сутрин. Останете с BTV. В дни, в които говорим много за агресията и насилието в нашето общество, изпитваме огромен дефицит на добри новини. И ето сега една добра новина. История, която започна на 20 юли, следихме отблизо. История, свързана с Мълния, която порази 8-годишно дете на плажа в Бургас. Спомнете си усилията на неговите родители, които му оказаха първа помощ, а след това огромните усилия и на лекарите в многопрофилната бургаска болница. Мина се през периода, в който той беше в тежко и критично състояние, в медикаментозна кома. След това дните, в които вече детето се събуди от тази кома и поиска да играе футбол. А сега вече знаем, че детето е изписано. Още за щастливата развръзка и за състоянието на момчето сега от Елеонора Дъбова. Ели, здравей! Здравейте, на един ден семейство попада в капана на разразила се буря на плажа в Бургас. Те не успяват да намерят подслон на време и мълния поразява 8-годишното им дете. То е откарано в безсъзнание на ръце от бащата в университетската многопрофилна болница за активно лечение в Бургас. След дни наред борба на лекарите за живота на детето, то вече е изписано от болницата и се чувства добре. Но повече за състоянието му ще разберем от екипа лекари, които са били неотлъчно до него. Първо към доктор Светослав Тодоров. Здравейте! Кога изписаха детето и в какво състояние? Добро утро на вас и вашите зрители. Детето беше дехоспитализирано на 31-ви в стабилно състояние, без неврологичен дефицит, с финализирана обработка на раните, които то беше получил вследствие на изгарянето, с нормален неврологичен статус и множество консултации, които бяха проведени, с препоръки за амбулаторно проследяване от детски кардиолог и детски невролог съответно. Преди повече от 10 дни детето пристигна в безсъзнание на ръце от бащата при вас. Какви бяха първите действия, които предприехте, за да спасите живота му? Първите действия, които колегите от спешно отделение са предприели, са били продължаване на индиректния сърдечен масаж с цел продължаване на неговото циркулация и сърдечна дейност, аплициране на медикаменти, които да възстановят и продължат да функционира тази дейност, интубация, поставяне на апаратна вентилация, впоследствие на което детето е възвърнало своите адекватни циркулаторни възможности и се хоспитализира в отделението по анестезиология и реанимация, където благодарение на продължителните адекватни реакции на колегите, то на следващия ден, знаете, беше изведено от медикаментозната кома.
Можем ли да кажем, че и навременните реакции на родителите обаче са помогнали за детенцето? Можем да кажем, че това е една щастлива поредица от събития, които спомогнаха за финалния положителен резултат. Абсолютно навременните и адекватни действия на родителите позволиха то да бъде възстановено. Защото наясно сме, че когато до нашия мозък не достига кръв за повече от 5 минути, той спира да функционира и тогава настъпва мозъчната смърт, която е необратимо състояние. Именно оказването на индиректен сърдечен масаж от страна на родителите е позволило това и колегите медицински специалисти да успеят да възстановят сърдечната дейност и в последствие днес да сме щастливи от този финален резултат. И ако се попадне в такава ситуация, препоръка към родителите как да действат? Когато вече имаме пациент, т.е. пациент в безсъзнание, без сърдечна дейност, трябва да се започне с индиректен сърдечен масаж и обдишване. Съотношението при възрастни пациенти е 30 към 2, при деца, в зависимост от тяхната възраст, е 5 към 1. Колко време детето прекара в реанимация? Общия болничен престой на детето беше 11 дни, 4 дни в реанимация, а останалото време беше в отделението по първа хирургия. Благодаря. Нека да кажем, само и за първата им среща, предполагаме, била емоционална. През цялото време родителите бяха изключително емоционални вследствие на този тежък инцидент, който и те преживяха и се случи пред техните очи съответно. Детето, когато се събуди, аз вече многократно споменах, че едни от първите му въпроси бяха кога ще играем футбол с баща ми. Разбрахме в последствие, че то е едно изключително активно физически дете, което тренира футбол. И разбира се, всичко завърши по много положителен резултат. Благодаря. Тук е и доктор Кирил Симеонов, началник на първа хирургия. Здравейте. Кажете ни, кой фактор е оказал най-голямо влияние за спасяването на детето? Това, че родителите са действали адекватно. Както при, ако се спомняте, миналата година, също имахме случай с ударена от грамотевица. Момичето оцеля единствено, защото на място се е оказал човек, който е направил адекватни действия за изкуствено дишане, кардиопулмонална ресуситация и по този начин помогна момичето да детето да бъде в това състояние. Тоест, то е дошло за последния случай в тежко състояние, но благодарение на професионализма на нашите реаниматори, нещата се развиха благополучно. Казахте, че детето е изписано без трайни увреждания, чувства се добре, повече за състоянието му. Детето го изписахме клинично здраво, без остатъчни явления неврологични. Раните бяха заздравяли напълно, така че доволни сме от работата си. Родителите, вашия разговор с родителите? Родителите бяха непрекъснато с него, бяха щастливи. Даже малкият играеше футбол в стаята с баща си. Това е, как да ви кажа, много нарадва този момент. Благодаря ви, доктор Йоан Иванов, лекар в първа хирургия. Здравейте! Твърди се, че 90% от хората, ударени от мълния, оцеляват. Така ли е? Не мога да ви кажа със сигурност дали е така. Най-важни са първите мерки, наистина, които са на мястото на самото происшествие. От там нататък, ако тогава се вземат големи, бързи мерки, шансът за успех е много голям. Ние сме имали до сега само два случая този и миналата година. Статистика за общи случаи, честно в момента не мога да ви дам. Какво дете е Георги? Георги е много добро, игриво дете. Честно да ви кажа, от тези деца, които постоянно искат да играят, които не ги свърта на едно място, постоянно усмихнати, лъчезарни. И много се забавлявахме с него, да ви кажа честно, в отделението. Всеки път, с който влезем в стаята на визитация, на посреща усмихнат, посрещан е радостен. Родителите са винаги плътно зад него. В голяма част от случаите дори си играят заедно, което беше много радостно за нас, защото ние това нещо очакваме да се случи. Вашия контакт с родителите, разбрахме, че са много благодарни за бързата реакция на лекарите в УМБАЛ. Да, наистина, никога не са спирали да ни благодарят. Абсолютно всеки Божи ден, който дори съм се разминем с тях в отделението, всеки път големи благодарности, голяма отзивчивост, която ние не сме търсили, но наистина чест им прави, че постоянно ги показаха към нас.
Благодаря. Нека да се върнем обратно към доктор Светослав Тодоров. Казахте, че родителите са изключително благодарни. Какви бяха първите думи към вас? Благодарят за отношението и адекватната реакция и професионализма, който нашите колеги не за първи път показва в тези тежки ситуации. И ние като ръководство от своя страна, пък тук е момента да благодарим за това, че те неотлъчно в именно днешните тежки условия на труд, кадрови дефицит, недобро заплащане, които са факти, дори бих казал нелоялна конкуренция, имаме възможността да изпълняваме съвестно своя дълг. Именно тези думи и благодарности осмислят нашата професия и ни карат да продължим. Благодаря. Детето вече е изписано, у дома е и се възстановява. Благодарни са както родителите, така и детето на екипа на УМБАЛ Бургас. Ели, благодаря ти. Хубаво е всъщност, че разказахме тази история. Адмирации за лекарите, едно голямо браво и за родителите, които всъщност са се намесили много важно и ключово в тези първи критични минути. Поздрави и на Георги. Вярваме, че той е специален и че му предстои едно бляскаво бъдеще, може би като футболист, защото толкова обича футбола и спорт. Сега една важна потребителска тема, свързана с цените на горивата през летния сезон. В разгара на пътуванията цените на горивата отново тръгват нагоре. Само за месец поскъпването се оказа с близо 10 стотинки на литър. Това показва справка на специализирания портал fuelo.net. Виждате, в момента разиграваме една ситуация с зареждане на автомобил, нещо, което ще правите и вие, вярвам, като тръгнете към вашите почивки. Нека да видим сега и цените. Само за месец най-масовият бензин А95 средно е струвал 2,56 за литър. Днес обаче цената му се е покачила с 8 стотинки до 2,65. Дизелът е поскъпнал най-много с 9 стотинки на литър. Така ако преди месец цената му е била под 2,50, то сега тя ще ни струва средно 2,55. Най-малко е покачването на газта, средно с 4 стотинки за месец. Месец по-рано е била под 90 стотинки, а към днешна дата е 94 стотинки за литър. Ще продължи ли обаче поскъпването? Правим разговор в студиото, какъв е анализът и прогнозите въобще за това лято, с Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация. Ще включим в нашия разговор и Димитър Хаджидимитров от Асоциацията на търговците, производителите и вносителите на горива. Добро утро! Добро утро на вас, на зрителите на БИТ. Господин Бенчев, продължава ли сега това поскъпване? Момент на ситуация ли е или ще продължи през цялото лято? Първо да започнем с пропан-бутана, защото е важно и там наистина ще има поскъпване и то вече го има. И то се дължи на факта, че от 1 август с бюджета за 2023 година беше премахната нулевата акцизна ставка за пропан-бутана. И се връща сега на 20%. Да, това, не на 20%, връща се на 340 лева на 1000 кг акциза става въпрос. И това означава, че ще имаме едно поскъпване с около 20 стотинки без и 25 стотинки с ДДС на литър пропан-бутан. А това поскъпване, за което говорихме с 5 стотинки, то е допълнително. Тоест има си естествено поради някакви други причини пазарни. 5 стотинки ще бъде поскъпването на метана заради връщането отново на акциза, който е 86 стотинки на мегаджал. Всъщност това ще бъде основното поскъпване, което ще наблюдаваме сериозно и рязко, което видяхме и ще видим от първи и в следващите няколко дни. Знаете, че хората много така изпитват чувствителност по тази тема, тъй като техните наблюдения са, че винаги като дойде лятото, те започват да пътуват най-много, тръгват по почивки, някои в България, други в други страни, зареждат най-много, зареждат резервуарите си догоре и точно тогава горивата поскъпва. Това се случва и това лято сега. Защо се случва през лятото? Според мен в последните години не е имало лятно поскъпване и в момента това, което се случва, се дължи изцяло на поскъпването на суровия петрол, както и на готовите продукти. Виждате и Русия и арабските държави решиха да отново да понижат квотите и последния път, когато бяхме тук, суровия петрол се котираше на 74 долара, в момента на 85. Странното е, че просто има така недостиг на готови продукти в Европа. Борсовите цени на готовите продукти също полудяха в последните дни. Аз се надявам, че тази ситуация ще е временна, тъй като поне според мен тя се дължи главно на факта, че една част от рафинериите в Европа и в САЩ просто имат проблеми технически относно производството на готови продукти. Това води до покачване на цените на готовите продукти. Да се опитаме да направим една равностойност. 10 долара на суровия петрол на барел, вие казахте от 74 долара, сега е на 85, се равняват на 10 стотинки приблизително в крайна цена. Много е трудно и така да се сравняват нещата, тъй като ако, например, пък суровия петрол поскъпва, а пък готовите продукти поевтиняват, защото може да има готови наличности, които да са на пазара, тогава така цената на готовите продукти на нашата бензинова станция няма да поскъпне толкова. Няма сериозна зависимост. Всичко се управлява изцяло от пазарните процеси, както на суровия петрол, така и на готовите продукти. Не можем да дадем точна и ясна зависимост.
толкова долара за барел, толкова стотинки на колонката. Длъжни сме обаче да търсим зависимост, когато се променят нещата на световните пазари. Обикновено в положителна посока има покачване на суровия петрол. Това много бързо някак си се отразява в крайната цена. Обратното, когато има поевтиняване, вие винаги казвате, че има така един времеви лак, едно отлагане в крайната цена и тя след няколко седмици или след месец се променя. Защо в двете посоки реакцията е различна? И в двете посоки реакцията не е различна. Може би се създава такова усещане. Наистина, може би с някой друг ден нещата, когато поевтиняват, се случат по-бавно. Това е нормална икономическа теория и практика, която се използва от всички предприятия. Но това, което искам да кажа е, че сега дори цената, така повишаването на цените доста се позабави, защото поскъпването на суровия петрол започна преди около 2-3 седмици. Както виждате, цените са коригирани в последните няколко дни. И предполагам, ще бъдат коригирани в следващите няколко дни. Ще продължи ли това поскъпване и докъде може да стигне? Докъде предвиждате един таван? Защото си спомняме, че не беше много далеч времето. Може би преди около година, година и нещо, когато цените бяха с около лев по-скъпи. Бяха около 3,50 за бензина и почти толкова и за дизела. Колко е тавана, който според вас може сега да се достигне? Със сигурност това, което за момента поне можем да кажем, е, че няма да видим цена на горивата от 3 лева. Няма да видим подобно нещо. А възможното поскъпване, поне така според борсовите данни на готовите продукти, които имаме, може да бъде същото, което и до сега, т.е. в рамките на 6-10 стотинки. Но наистина нека да видим как ще вървят борсите, защото те са доста неспокойни и доста стресирани от тази рязка липса на дизел, особено в последните няколко дни. Но пак казвам, не очаквам да видим цените от миналата година и това, което виждахме в над 3 лева. Да включим в нашия разговор и Димитър Хаджидимитров. Вие казахте, реагираха на липсата на дизел. Да видим, те имат ли някакви проблеми с доставките въобще и как формират цената си в този момент. Включваме Димитър Хаджидимитров в нашия разговор. Той е представител на Асоциацията на търговците, вносителите и производителите на горива. Здравейте, господин Хаджидимитров. Здравейте, добро утро. Кога започна при вас поскъпването? От преди месец ли започна поскъпването на най-търсените горива? Бензина 95 и дизел? Не, може би от 10-12 дни започна плавно да се покачват цените нагоре. Аз съм съгласен с господин Бенчев. Наистина в момента пазара е много волатилен, върват нагоре цените и аз съм малко по-голям песимист за това, че ще са 5-6 стотинки до 10. Мисля, че са доста над 10 стотинки до края на месеца. Ще виждаме цени, може би на дизеловото гориво, над 2,80 на повечето места по бензиностанциите. И вас ви питам, не е ли нормалната икономическа логика, когато има сериозно търсене и по-скоро потребление на гориво в един такъв момент, оборотите на бензиностанциите да са по-големи и те в този момент да могат да позволят да правят отстъпки от цената? Защо в този момент, в който потребяваме повече, цените вървят нагоре? Ами, както каза и колегата, наистина при нас има едно забавене на увеличението и то доста голямо забавене. В момента маржовете са доста под 3%, което не е нормално на пазарен принцип. И самите колеги, които са по обектите, наистина задържат цената, която, пак ви казвам, трябва в момента да е над 2,80. При тази цена на горивото днес, на дизеловото гориво, което е примерно 2,50, днес горивото с 90 дизеловото, значи трябва да се продава над 2,70 дизелото гориво на пазара. Да, вие имате ли проблеми въобще с доставките и с вноса на дизелово гориво? Не, всичко е наред. С доставките няма никакви проблеми, така че горива има. Просто такава е ситуацията на пазара международната, затова и цените се дигат нагоре. А въобще вашите наблюдения какви са, тъй като дизела отново се върна на водещо място като най-скъпо гориво, тъй като имаше период, в който бензина беше по-скъп. Това по някакъв начин води ли до по-малко потребление? Зареждат ли по-малко дизел хората в момента заради по-високите цени? Не, напротив. В момента е пика на почивните дни, на почивките, така че в момента хората се зареждат нормално. Няма, да кажем, някакво дръпване на клиенти. Всичко е нормално. Продажите си средно за периода са си стандартните, така че няма някакво дръпване на клиента. Прогноза и за газа и за метана. Какво ще се случи и там? Споменахме вече новия бюджет, който засяга с част от промените точно този сегмент. От вчера видяхме, че газта скочи с около 22-3 стотинки на колонка почти навсякъде, на всички обекти. Има последните седмици увеличение в цените на едро на газ, така че предполагам, че вече ще виждаме едни цени от 1,20 почти на всяка до края на месеца. Природният газ, според мен, ще се запази тази цена още поне до края на месеца, защото имаше едно леко пък намаление с проценти нещо, мисля, вчера
решението. И природния газ ще се задържи на тия цени до края на месец август. Готови ли са търговците на някакъв вид отстъпки, малко по-големи от обичайните, за да задържат своите клиенти и да няма отлив на зареждащи и въобще на хора, които зареждат автомобилите си? По принцип всички вериги, които работят на пазара, си имат определени отстъпки, които ги дават на своите клиенти през картовите плащания, така че не мисля, че ще има увеличение на отстъпките, които се продават в момента на пазара. Пак ви казвам, ние доста забавихме увеличението на цената на колонка и мисля, че няма да има допълнителни отстъпки в момента на обекта. Благодаря ви. Отново се връщаме към разговора с Светослав Бенчев. Ваши думи са, че България е особено чувствителна към геополитически събития. Защо? Какво прави България толкова чувствително нещо, като се случи в света и веднага тук ние реагираме, веднага се отразява на крайната цена, не само на бензина и горивата, после и на останалите стоки, които пак са свързани с тях. Първо, целият петролен бранш е доста чувствителен от към страна, какво се случва в геополитическата така сфера. А ние сме и допълнително чувствителни, защото виждате, че ние сме единствената държава в Европейския съюз, която има руска дерогация за суров петрол. И в този смисъл това какво се решава на голямата геополитическа сцена влияе и на пазара у нас, разбира се. Казвате сега за тази дерогация, обаче каква промяна ще настъпи на пазара въобще, ако управляващите спрат доставката и преработката на руски петрол? Вече има внесени предложения по тази тема. Нека да видим какво ще се случи, защото в така управляващите има доста идеи. Нека да видим как те ще бъдат реализирани, в какъв срок ще бъдат реализирани и тогава ще можем да го коментираме. Но това, което то е видно и от справката на Европейската комисия за цените на едро, които излизат от рафинериите, че в съседните държави, като Румъния, като в Гърция, производствената цена без доставка до страната ни е с около 20-22 стотинки повече на литър за различните типове гориво. В този смисъл едно премахване на дерогацията вероятно ще изравни цените на това, което се произвежда в Лукойл Нефтохим и това, което се произвежда в съседните държави. Ще плащаме по-скъп. Ами съвсем логично е. Всички знаем, че руският петрол в момента поради различни причини е доста по-ефтин от това, което останалите сортове на международните пазари се котират. А има ли потенциален риск пък от криза с доставките на петролни продукти, защото експерти алармират и за това пак с предстоящите промени от една страна с концесията на пристанище Ростенец, от друга страна с дерогациите? Мисля, че съм го казвал и във вашето студио, че България в момента без работеща рафинерия, независимо под какъв флаг ще оперира тя, пазара трудно ще се справи да има достатъчно горива в страната. Нито имаме достатъчния брой ЖП цистерни, с които евентуално да внесем количествата, които ще се внесат по море и да ги разпространим в страната. Нито пък и съседните държави имат особено голям излишък, който могат да продадат на нас. Имайте предвид, че Румъния изнася голяма част, особено дизелото си гориво за Украина. Гърция произвежда едни количества, които са достатъчни за нея и за дъщерните фирми на гръцките компании, които оперират на Балкански полуостров. Тоест, ние няма и много откъде да внесем това необходимо ни гориво, а камо ли пък след това да го разпространим равномерно, както правим сега на територията на страната. Да чуем и мнението на господин Хаджи Димитров. Как връщането на държавния контрол на пристанище Росенец ще повлияе въобще на веригата, на цените и на доставките, господин Хаджи Димитров? И от друга страна, дерогацията. Ако бъде спряна въобще преработването на руски петрол, как се отразява на вашата работа и вашия бизнес? Аз съм напълно съгласен с колегата Бенчев. Той е прав в това отношение. Ако наистина се затвори Нефтохим Бургас, ще настъпи една доста сериозна криза на доставките в страната. И не само криза в доставките, а и цените, както той каза, ще са доста по-високи от това, което в момента потребяваме. В рамките на 15-20 стотинки е напълно реалистично да се дигнат повече от това, което сме имали досега. Така че идеята... Аз не мисля, че с Росенец има някакъв проблем, защото така или иначе Лукойл оперира на това пристанище... Нефтохим оперира на това пристанище, откакто е създадено. Той е създадено заради Нефтохим, така че няма да има никакъв проблем. Държавата едва ще прави пречки за доставки на суров петрол през Росенец. Добре, от общата сметка, която обаче ви очертавате, от една страна по други причини покачване, казвате, до 2,80 на дизела, ако това се случи и с още 15-20 стотинки, означава ли, че можем в края на годината да имаме цени от около 3 лева? Допускате ли такъв вариант? Това е малко, как да кажа, такава прогноза, която е много трудно да се потвърди на 100%, но наистина в момента, ако се задържат тия пазарни цени на деривациите, наистина ще имаме ни цени близки до 3 лева в рамките дори на края на септември месец.
Бенчев. Благодаря ви. Финални думи от господин Бенчев. Цялото това нещо, което говорим като предложение, като промени, които се планират, смятате ли, че е обосновано и подплатено с един добър анализ, който няма да позволи да се случи криза на този пазар? Според мен анализ не е правен. Това, което мога да кажа, че ние също не сме търсени. Ни предполагам и колегите от Асоциацията на търговците на горива. Нека правителството си направи анализа, но нека наистина се допита до бизнеса, защото без нашето мнение и без наистина експертизата ни трудно ще може да се достигне до някакво качествено заключение. Аз ви благодаря. Ние направихме разговор, вярвам и в интерес на потребителите, за да знаят какво ги очаква. Надяваме се обаче всичко, което правихме като сметки, като прогнози, да бъде омекотено и да бъде наистина в много по-малка степен постигнато като увеличение на крайната цена. Продължаваме сега след кратко прекъсване интересни теми на хоризонта на тази сутрин.